днес ще започне с един диалог. Разговарят две съседки на следобедно кафе. Отдавна не съм виждала Петрова от втория етаж. И аз не съм я виждала нито нея, нито съпруга й. Ние не сме много близки с тях. Разбрах, че Петров е получил предложение за работа в чужбина, но не знам дали го е приел. Не мисля. Видях дъщеря им преди няколко дни и тя не ми каза нищо такова. Нали ги знаеш? Те са много потайни. Никой не познава добре нито нея, нито него. Ти как разбра, че са го поканили за работа в чужбина? Кой ти каза на тебе? Портиерката приела писмо от чужбина за Петров и на него пишело покана. О, така си помислих. Портиерката само разпространява истории. От едно писмо какви заключения прави? И ти вярваш. Ще прочетем диалога още веднъж, а вие обърнете внимание на думите, които са подчертани. Опитайте се да назовете лицата и предметите, за които се отнасят. Преди това, нека да поясним, че подчертаните думи са лични местоимения, но в различни функции. До сега сме говорили за личните местоимения единствено във функцията им на подлог. Подлог – вършител на действието. Аз, ти, той, тя, то, ние, вие, те. Освен тази функция, ще видим личните местоимения и като пряко допълнение. Тоест, действието преминава пряко върху тях. Може да ги видим като непряко допълнение. Действието се свързва с тях чрез предлог, както и посочване на притежание. Отдавна не съм виждала Петрова от втория етаж. И аз не съм я виждала нито нея, нито съпруга й. Ние не сме много близки с тях. Разбрах, че Петров е получил предложение за работа в чужбина, но не знам дали го е приел. Не мисля. Видях дъщеря им преди няколко дни и тя не ми каза нищо такова. Нали ги знаеш? Те са много потайни. Никой не познава добре нито нея, нито него. Ти как разбра, че са го поканили за работа в чужбина? Кой ти каза на тебе? Портиерката приела писмо от чужбина за Петров и на него пишело покана. О, така си помислих. Портиерката само разпространява истории. От едно писмо какви заключения прави? И ти вярваш. Подобно на местоименията в английски език, и в български език личните местоимения пазят следи от падежи. Например, английското местоимение he – той – има формите
his, him, местоимението we, ние, има формите our, us и така нататък. В български език падежните форми са запазили по-голям брой, но след като веднъж ги научите, те са лесни за употреба. Разгледайте внимателно таблицата, опитайте се да разберете и да запомните формите на местоимението в зависимост от употребата. Функциите зависят от въпросите кой, на кого, притежание или кого, пряко допълнение. Аз. На мене или кратката форма ми. Пряко допълнение мене или кратката форма ме. Лично местоимение ти. Притежателна функция на тебе или ти. Пряко допълнение тебе или кратката форма те. Лично местоимение той. Функция на притежание на него или кратка форма му. Допълнение него или кратка форма го. Лично местоимение тя. Изразяване на притежание на нея или кратка форма и. Функция на допълнение нея, кратка форма я. То. Личното местоимение за среден род. Изразяване на притежание на него или кратка форма му. Функция на допълнение него, кратка форма го. Личните местоимения за множествено число. Първо лице ние, притежание на нас или кратка форма ни. Изразяване на допълнение нас или кратка форма ни. Лично местоимение за второ лице ли, вие. Изразяване на притежание на вас и кратка форма ви. Функция на допълнение вас с кратка форма ви. И последно трето лице на личното местоимение множествено число те. Притежанието се изразява с формата на тях, кратка форма равностойна им или функция на допълнение тях с кратка форма ги. Особеност на българското лично местоимение е, че когато изпълнява функция различна от подлог, т.е. функция на познатия ви генитив, датив или акузатив, има две възможни форми, както видяхме – пълна и кратка форма. Тези форми са напълно равнозначни по смисъл. Логично е да си зададете въпроса – кога употребявате пълната и кога кратката форма? И дали да не научите само кратката форма за по-лесно? За съжаление, едно такова решение няма да може да ви свърши работа, защото и двете форми, и пълната, и кратката, са еднакво важни. Истината е, че няма правило, което да определи кога използваме едната форма и кога другата. В най-общ смисъл, пълната форма се употребява, когато искаме да поставим смисловото ударение върху личното местоимение. Сравнете тези изречения. Дай ми тези вестници. Ми. Дай ми тези вестници. Дай тези вестници на мен. Искам да кажа на мен, на никой друг. Ще ти кажа отговора на задачата. Спрямо. Ще кажа отговора на задачата на теб. Ще го кажа на теб, на никой друг.
Вземи им два билета за концерта. Сравнете с вземи два билета на концерта за тях. Вземи ги точно за тях. Искаме да ви поканим на интервю. Сравнете. Искаме да поканим вас на интервю. Специално вас. Познавам ги още от училище. Сравнете с пълната форма. Тях познавам още от училище. Специално тях. Много често, за да се засили допълнително акцентът, поставен върху личното местоимение, могат да се употребят едновременно и пълните, и кратките форми. Например, него го познавам добре, но нея не я познавам. На вас ви съобщавам това най-напред. Нас ни включиха в списъка, но тях не ги включиха. Правилата за употреба на двойното местоимение, както и стриктно описани условия за пълна и кратка форма на личното местоимение, няма. За да разбирате, говорите и да пишете правилно на български език, следвайте две стъпки. Първо, научете на изуст формите на личните местоимения. Това ще ви отнеме около 10 минути. И втора стъпка, слушайте много внимателно и попивайте начина, по който се изразяват българските ви колеги и приятели. Посочете личното местоимение в изречението и задайте правилния въпрос към личното местоимение. Изберете между въпросите кой, на кого или кого, какво. Залата с римските мозайки е много интересна. Ще я оставим последна в нашата обиколка. Какво ще оставим последно? Залата с римските мозайки. Нея ще я оставим последна. Имаме много работа днес. Не оставяйте цялата работа на тях. На кого? На тях. Тази пещера има безброй коридори. Дали ще ни открият? Кого? Нас. Ни. Ще ни открият. Толкова убедително се държите на сцената. Вас със сигурност ще ви изберат за някоя от ролите. Кого? Вас? Ви. Тази вечер на събранието ще те предложа за председател на асоциацията. Кого? Ще те предложа теб. Те. Дай му всички подробности относно проекта, но само на него и на никой друг. На кого? Му. На него. Му. На него. На кого? Тези стари списания са страхотни. Не ги изхвърляй. Какво? Списанията. Ги. Ги. Тях. Не ги изхвърляй. Може да ти потребват. На кого? На теб. Ти. Да ти потребват. Една истинска история
го вдъхнови за този филм? Кого? Него. Кратка форма го. Го вдъхнови. Той за нея е просто приятел. Но тя за него е всичко на света. За кого? За нея. За него. За кого? Кажи и истината. Лъжата ще я нарани много. И на кого? На нея и кого? Нея, кратка форма, я, ще я нарани. Вземи този компютър. На мене той вече не ми трябва. На кого? На кого не му трябва? На мен ми не ми трябва. Сигурно ви е направило впечатление, че предлози се свързват само с пълните форми на личните местоимения. Казваме, без вас животът е различен. В никакъв случай не е възможно да кажете без ви, само пълната форма. Разгледайте следващите примери внимателно. С тях се разделихме скоро след това. С тях пълна форма. От нея не очаквам нищо добро. От нея пълна форма. Всеки ден минавам край нея, без да кажа и дума. Край нея пълна форма. Слънцето бавно се издига пред нас. Пред нас пълна форма. След теб в класирането са три момичета. След теб. Без вас няма да се справим. Без вас. Опитайте сега сами да поставите правилното местоимение. Не забравяйте. Първо определете с въпрос дали става дума функцията на генитив, датив, непряко допълнение или за акузатив, т.е. пряко допълнение. След това си давате сметка за лицето и числото на местоимението. За да ви улесня, ще направя първия пример като модел за вас. Те, т.е. трето лице множествено число. Не мога да им кажа истината. Задаваме въпроса на кого, т.е. на тях. Не мога да им кажа истината. Приятелката ми мечтае постоянно за него. Без мен няма да се оправиш в този град. За нас ще бъде добре, ако участваме в конкурса. Театърът ги държи вечно млади по дух. Със сигурност на теб ще ти продължат договора. Не мога да крия истината от вас.
Това дете е много палаво. Не мога да се справя с него. Още веднъж да повторим. С предлог се употребява само пълната форма на местоимението. И най-вече слушайте, четете, имитирайте. Ще ви трябва не много време.